Разбрах, че той се е играл до гол. И на един разговор с един отговорен човек му казах по-добре да направим да няма полувреме, а да се играе до гол. За да може това, който иска да спечели, като Валю Гранчаров, тук да печели. Отдавна сте заставали коментарът ви за българския футбол, както и за проблема с залозите, които се Ами, вижте сега, аз в Локомотив мога да ви кажа, че Локомотив от 7-8 години е по-чист от църквата, по свята. Тук няма залози, няма нищо. Ако някой го фана, аз съм го казвал и преди и сега пак ще го кажа. Значи залозите, това си е от край време, това си е пак политика на държавата, който го фане, да си носи отговорността, да си отиде от панделата и да си лежи там, да си изкара почивката добре. Защото за българския футбол работиш. Ами аз мога да ви кажа едно нещо само. Има един тъй наречен спортен адвокат. Този човек няма диплома за адвокат. А той постоянно рови като коч по стадо овци. Той човек какво е извадил, какво е направил за футбола? Той е прибрал пари от футбола. Защото аз лично съм плащал на неговия адвокат, защото той не може да се явява, а се явяваше адвокат, който сега е депутат. И той му правеше адвокатските истории. Той се еднал да оправя българския футбол. Боже мой, Боже мой. Той не се е събличал по физическо. Той ще оправя българския футбол. Значи в България, докато не спрем да се плюем един друг, докато не седнем да се удариме по един шамар. И ето сега, вие с Левски, какъв е проблема? Бихме ги, пак си оставаме приятели. Значи всичко е въпрос на политика. Гонзо тръгна твърдо, Гонзо вън. Гонзо бил такъв, Гонзо бил такъв. Ние като се погледнем първо ние какви сме, тогава да седнем други. Българския футбол ще се оправи, момчета, след 5 години, когато ето тия нашите млади момчета тръгнат да влизат вече в мъжкия футбол. Защото тук в нашата школа за 10 години аз съм извадил 6 човека. 6 човека и сега има 4 в мъжкия. 4. Така че българския футбол се оправи само с работа и пак работа. И намеса на държавата. Без намеса на държавата няма как да стане. Няма как да стане. За стадиона да кажете нещо, как виждате развитието му и по изграждането? Аз за стадиона не се занимавам. Има си тук един инвеститорски контрол, който направи тия трибуни, какво е направил. Вземаха се едни пари, а се спъваме и одиме по калта. А това кога ще се промени, защото наистина не е приятно. Стигането до стадиона е преживяване. За нова година, ама не знам коя. Не сте доволни от това, което то е ясно, да е. Вижда се, това е прахоляк около стадиона, все едно сме постигнали. Чакай сега, значи като се дава нещо, аз когато се явих за стадиона и казах за 12 милиона ще правя 3 трибуни. За 12 милиона. Без да искам нищо отгоре и отдолу. Какво стана? Дойде, излъгаха ме, взеха, строиха трибуните и какво направиха? Вземаха 18 милиона, не 12, 18. Индексация. Каква индексация? 5 лева. Не знам колко струва един кубик бетон. И аз съм строил. Така че този човек, инвеститора, да си понесе тук, да дойде да каже пред вас защо е така. Има уникално строителство. Трибуната, спортклуб, Козирката пречи на осветлението да се осветява част от терена. Това е нещото, което трябваше да се мисли предварително. Част от тя пречи в частта на 2 метра от стадиона. Значи това не е чак толкова опасно, обаче това трябваше да се реши предварително. Значи това трябваше. Сега и тук спора можеше да се завърши и това. И тук спора пак този същия човек роби в калта, за да оспорва поръчката. Защото някой трябва да гепи 3 милиона. Тук не може да се разбере кой да вземе 2 лева. Това е проблема. Това е проблема. 2 лева кой да вземе.
И всеки отива и оспорва на другия. Значи, аз не че Христо Томов, аз се борих той да вземе тази поръчка. Аз бех за него, защото познавам човека е стриктен и изпълнителен. Ето, започва веднага да прави пътеките оттатък. Но това не може да стане за един ден. Тук са заробили ростовите, вместо да си изчистят, те са заробили отгоре и сега това следващия да си троши главата. Не ви очакваме ли на още мачове на Еми, вече се прижалих и вече съм тук, когато съм в България. Казахте, че биете Левски и оставате приятели, ама ЦСКА 48 здраво и би. По-приятели ли сте? Напротив, аз тук казвам, че когато вирнат носа нашите тук, те го правят това много често. Ние винаги падаме от по-слабите от нас. Винаги. За ЦСКА 48 беха вирнали носа, аз му казах на треньора, не ме послушах. Преди 2 дена имах разговор с тях тежък, после имах на една вечера и ето го резултатът дойде. Доволни сте от треньора, предполагам все пак? Треньор е уникален, само ние сме много зле. Защото ние не можем да целиме кадрите, защото само преди 6 месеца всички тия хора какво викаха, помните? Ако не съм аз с дървената говедарска глава да държа дисциплината, Локомотив отдавна да го няма. Ето пак ви казвам, нека да извади някой пари, да дойде, да каже: Крушо, седи тук отстрани, давай 100 000 и аз ще давам 100, давай да работи. Ама къде е той? Той го няма, той се е скрил некъде в дупката и оттам роби и бута. Такива мишки има много.